Здравейте! Аз съм доктор Станимир Качешмаров, общо практикуващ лекар в град София. Целта на това видео е да запознае пациентите, които биха желали да се включат в моята пациентска листа с начина, по който аз работя. Разполагам с два кабинета в град София. Първия се намира на булевард Александър Стамболийски, 239 в медицински център Кристал. Вторият ми кабинет е в квартал Люлин на булевард Царица Йоана, точно на метростанция Люлин в ДКЦ Света София. Записаните пациенти в моята листа могат да посещават и двата кабинета според това кой им е по-удобен. Като първо и най-важно нещо бих искал да споделя това, че всяко посещение при мен се случва след предварително записване на час през моя сайт gpbg.bg. Без значение от причината, по която трябва да се видим, то всяко посещение трябва да е предхождано от записване на час. Второ и много важно нещо е, че всякакъв медицински документ, който трябва да бъде издаден от мое име, се случва единствено и само след присъствено посещение в кабинета. Коментираме проблема, който ви води, правим преглед, ако се налага, и след което издавам всякакви необходими документи, направления, талони за изследване, медицински бележки, болнични листове. Казано накратко, нищо не може да се случи по телефона, без лично да дойдете в моя кабинет. Трето, ако вие имате някакво хронично заболяване, да речем артериална хипертония или захарен диабет, посещенията при мен се случват на всеки 3 месеца, като целта на тях не е да изписваме лекарства с 3 лева по-евтини, а активно да проследяваме състоянието така, че да не допуснем усложнения. Това нещо се случва отново след предварително записване на час, посещение в кабинета и предприемане на необходимите действия за недопускане на усложнения. Четвърто, всички лица в България над 18 годишна възраст имат една единствена задължителна реимунизация, като тя е задължителна със закон, и това е срещу тетанус и дифтерия. Тя се прави веднъж на 10 години и когато дойде вашия ред, от мен, моята асистентка или по електронен начин ще получите покана да дойдете да поставим съответната ваксина, като би трябвало да се явите на посочения ден и час, защото тази вакцинация е задължителна със закон. Казвам накратко, това е основните правила и основната организация в моята работа. Ако вие сте окей с това нещо и желаете да се включите в моята пациентска листа, свържете се с мен на моя телефон 0885 150 379 и ще оговорим ден и час, в който да се видим да оформим съответните документи. Бъдете здрави!